Днешните забързани дни е нужно да спрем за миг, да погледнем назад и да поставим мост между миналото и настоящето, който да нагледи делото на първия индустриалец и патрон на нашата гимназия Добри Желязков. Онова, което обединява неговия живот и дело, е успехът в името на общото благо. Днес честваме 190 години от основаването на текстилната индустрия. От този предприемчив българин, наречен Пейси, на модерното ни фабрично стопанство, имаме султански ферман и портрет, нарисуван по спомени на близките му. Добри Желязков бил личен човек, с голяма внушителна осанка, рус, с сини очи, хубави мустаци. Обличал се по-европейски, живее и радел за просветата и книгата. С мъдри решения, усърдие и почти винаги с рискове, той поема по неотъпканите пътеки, за да постигне благодействие, в крайна сметка да сподели постигнатото със своите съграждани. Добри Желязков, истинското олицетворение на идеала за възрожденския български предприемач, който винаги ни изумява с дръзките си решения и непокорния си дух. Известният предприемач и днес ние свързваме с честността и уважението от всички, които са го познавали. Той е оставил дълбок отпечатък в историята на народното предприемачество. На Добри Желязков и наследници твои сме ние, възхваляваме тебе сега, твоите думи не ще да покрие и на времето даже праха. Колко много години са минали по неравния тягостен път, днес по твоите стъпки истинали, учениците гордо вървят. Недовършено всичко остава, даже твоите славни дела, твоето име сили ни дава, да довършиме твоята мечта. Добри Желязков, фабрика с текстилни машини. Преди много години създадена била в Сливен от българин смел и силен. Добри Желязков се нарича той. Кой ли не го знае? Кой? Първата такачница създал и всичко от себе си дал. Фабрикаджията сръчен и смел, пътят текстилен поел. Славим го ние от век на век. Ех, такъв предприемчив човек. Ние сме сръчни и смели, на модата пътя поели. Преследваме мечтите неуморно и ще ги постигнем безспорно. С чудни игли шием панталони и поли, с бои багрела шарим нашите платна. Прежди тънки ние предем, пътове и пътеки тъчем, шием модни дрехи и мечтаем за успехи. Имаме кораж и сила, горди сме, че учим в текстила. И както често се изтъква, че бъдещето се гради върху познанието на миналото, ние, възпитаниците на най-старото текстилно училище на Балканския полуостров, днес отдаваме почет на нашия патрон и полагаме цветя пред неговия паметник в училище с едноминутно мълчание. Давам думата на госпожа Даниела Караманова, директор на професионална гимназия по текстил и облекло Добри Желязков, за приветствие. Уважаеми учители, скъпи служители, мили ученици! Благодаря за възможността да ви поздравя всички вас в този ден. Поздравявам всички участници, които участваха в
този паметен ден, в който ние почитаме паметта на Добър Желязков, фабрикаджията, нашия патрон на училището, първият човек, който в България все още под турско робство е създал първата фабрика в Сливен и първата фабрика изобщо в България. Надявам се, че всички чухте и осъзнахте хубавите думи, които се казаха за Добър Желязков. Бъдете здрави, бъдете добри последователи на нашия патрон. Пожелавам ви успех на всички ученици и сега ще ми дадете възможност да поканя тук нашия учител по физкултура Стефан Стайков, с който заедно ще използваме възможността да наградим участниците от нашия футболен клуб, които завоюваха престижното 3-то място. Поздравления за ръководителите Павлин Георгиев и Стефан Стайков и за всички ученици, които участваха и взеха призовото място. Всички, които участваха в купата на кмета, в футбол, нека заповядат тук отпреди. Ако някой е забравил, аз ще покажа имената, нека излезе. Александър Йонков, 9 Б клас. Даниел Демирев, 8 А. Георги Георгиев, 9 Б. Георги Димитров Георгиев, пак 9 Б. Давид Божидаров, 9 Б. Любомир Великов, 9 Б. Атанас Илиев, 10 А. Аз умея. Добре. Митко Зафиров, 10 А. Сетелев, 10 Б. Иван Ронов, 9 Б. И Георги Славов, 10 В. Ще прочета грамотата от името на нашия кмет господин Стефан Радев. Грамота за участие в спортен турнир за купата на кмета, професионална гимназия по текстил и облекло Добър Желязков и завоювано 3-то място в област Сливен. Господин Стайков ще поднесе по един подарък, който е осигурен от нашите работодатели Росиник за всички наши участници. Благодаря ви, момчета, поздравления за всеки един от вас. Благодаря ви, сте нашата гордост. Вярвам, че това е първото за учебната година, но не последно такова съревнование с другите ученици и донасенето на успех за нашето училище. Благодаря ви, момчета. Благодарим на всички. Пожелавам ви хубав ден. Сега имате 10 минути между часи и след това отново в класните стаи. Проба.